Здравейте, добри и загрижени хора! Днешното видео реших да направя специално за всички майки и за всички бъдещи майки и изобщо за всички момичета, защото наблюдавам от доста време едно явление, което изключително много ми прави впечатление и което, колкото и невинно да изглежда на пръв поглед, всъщност не е чак толкова невинно и последствията не са чак толкова безобидни. Провокираме факта, че много често във всичките хранителни магазини около касата на нивото на детските невинни ричички са поставени всякакви разни сладки изкушения, които не винаги са полезни за децата. И като че ли родителите се чувстват изключително доволни да задоволят поредният каприз на своето дете, без да си дават сметка, че по този начин те му помагат да привиква с тези сладки изкушения и да ги приема като нещо нормално. Ако смятате, че темата ще ви бъде полезна, останете с мен до края на видеото, защото ще ви дам три ключови съвета, които биха ви помогнали да правите по-добър избор всеки ден, за да можете да избегнете тези изкушения, независимо дали имате деца или планирате да имате. И смятам, че е добре преди да имаме деца, първо ние да сме се възпитали на някакви здравословни навици, защото в крайна сметка ние ще научим на това, ние ще научим децата си на това, само което ние можем и знаем. Но преди това искам да ви напомня да се абонирате за моя канал, защото по този начин ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно осъзнати и отговорни за собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят дългосрочен план, за което ви благодаря предварително от сърце. Че в днешно време във всички общества и народи се омаловажава темата и ролята на майката при отглеждането на децата, защото всяка майка не отглежда просто нейното дете. Всяка една майка на планетата отглежда бъдещето на Земята. И ако майките са необразовани, неграмотни и имат навици, които не работят добре за тях в техния живот, те биха предали цялото си знание и целия си опит на своето поколение и тогава идва въпроса какво поколение отглеждат днешните майки. Ето защо реших, че е много важно за всяко едно момиче, а и за всяка една майка да бъде осъзната и отговорна колкото е възможно и непрекъснато да се стреми да бъде осъзната и отговорна, защото нейната роля е изключително важна както в нейния живот, така и в цялата картина на бъдещето на Земята. Доста време наблюдавам факта, че в хранителните магазини винаги на нивото на детските невинни ричички се поставят тези лакомства, които са просто цветни и вкусни и към които децата ни много лесно се пристрастяват и после много трудно можем да отучим, а и не само децата, дори и ние се пристрастяваме към тях и ние така безобидно ги поканваме да бъдат част от нашият хранителен режим, че те наистина се превръщат в една ежедневие и ние изобщо в един момент ни си даваме сметка всъщност как те ни влияят изобщо на тялото, както за в момента, така и в дългосрочен план, когато ги консумираме всеки ден. И по-лошото е, че дори когато си даваме сметка, че всъщност благодарение на тях ние сме натрупали някой друг килограм или ни е много трудно да се откажем от сладко или от дадено нещо, което ни е много вкусно, когато дойде момент, в който ние решаваме, че искаме да променим нещо, ни е много трудно. И не само е трудно за нас. Още по-трудно е, ако сме научили на тези неща децата си още от малки и после изискваме от тях, когато вече сме постигнали тази зрялост и осъзнаване, че това всъщност изобщо не е храна, която трябва да бъде в нашите шкафчета и изобщо на нашата трапеза, тогава ни е много трудно и на нас да ги отучим от тези неща. И не ли по-лесно още от малки децата да бъдат възпитавани кои храни са добре за тях и че тези всички лакомства и изкушения, които са навсякъде около нас и които особено много се консумират по време на празници или някакъв специален повод или още по-зле да се възнаграждават децата с някакви изключително сладки и вредни неща, не ли по-добре да ги възпитаваме, че всъщност те пак могат да се възнаграждават, но с сладки и полезни неща и да могат да правят разликата, да могат да си дават сметка
с какво ще допринесе едното лакомство на тях и с какво другото. Имаме избор. Когато имаме избор, отговорността остава в наши ръце. И наистина, ако сте от тези момичета и жени, които обичате да си похапвате сладко, замислете се как то наистина ви влияе, когато го правите всеки ден. Струва ли си цената, която плащате за това? И ако в един момент сте решили да бъдете майка или вече сте майка и осъзнавате, че всъщност това е наистина вреден навик, искате да го промените, не е ли време да го промените? И да, знам. И както всеки навик, е много трудно да променяме навиците, особено които така с лекота сме поканили в ежедневието си, сме ги правили всеки ден и после в един момент да си кажем край, да си нарушим комфорта. Да, това е много трудно, но всъщност ще ви дам три ключови моменти, с които можете да се откажете от тези вредни навици или по-скоро не да се откажете, ами да ги замените с полезни. Защото всяко нещо, с което се борите или искате да откажете, всъщност вие му давате от силата си. Вместо да се борите с каквото и да е било, дори с вредните навици, по-скоро се фокусирайте върху това да изградите полезни навици, защото нали не може едновременно да се стремите да бъдете здрави и да изграждате полезни навици, а в същото време стремейки се да бъдете здрави и да имате лоши навици. Така че просто изместете фокуса и навиците ще се изградят сами. Както с лекота сте поканили лошите навици в ежедневието си, така когато изместите фокуса да бъдете здрави, съвършено здрави, с всичко, което правите всеки ден, не само с храната, но и с начина по който се държите, начина по който мислите, начина по който критериите по които избирате храните си. Когато фокус е изместен към здравето, много лесно ще промените вашите навици. И сега ще ви разкажа как най-лесно може да се откажете от вредните навици. Изцяло днес съм решила да говоря за сладките, всякакви сладки изкушения, като желирани бомбони, вафли, близалки, не знам вече там какви има. Виждала съм някакви лентички, изобщо производителите са изключително креативни в създаването на всякакви интересни, сладки неща, които стават за всичко друго, но не са и подходящи за пълноценно хранене. Сега тук може малко всичко, което казвам, да се стори неудобно, но нека говори с факти и с истината, защото става въпрос за бъдещето. И смятам, че е престъпление по този невинен начин буквално да се злоупотребява с здравето на децата и с несъзнателните навици на хората. И смятам, че е време това да спре. Това ще спре, когато има все по-осъзнати и по-взискателни потребители. И нали с това правя това видео, защото ме е грижа. Искам наистина да има все по-осъзнати жени, момичета, майки, които да бъдат способни да отгледат здрави и отговорни и адекватни деца. Ако вече ги имате тези навици в ежедневието си да си похапвате сладко, нали, много често си похапваме сладко, аз включвам и в мен в това число, защото и аз бях там някога, когато вече сме приключили с основното си хранене или когато или понякога между храненията си позволяваме сладолед, вафла или там каквото иде. Същото правим и при децата си, ако имаме деца. Най-лесният начин, по който можем да се откажем от това нещо, е просто да спрем да приемаме всякакви храни между основните хранения. Тоест, когато имаме едно основно хранене, следващото ни хранене да бъде след 4 часа, ние вече тогава ще бъдем толкова гладни в повечето случаи, че няма да искаме да си похапнем вафла или нещо друго, ми направо ще искаме да се нахраним. И по този начин редуцираме възможността ние да си позволяваме да си хапваме всякакви нелепи сладки изкушения, когато знаем, че можем да се храним само през 4 часа и това сме си го наложили като вътрешно правило и като закон. Същото би въжало и за малко по-големите деца, защото знаем, че малките деца се хранят по-често и като се хранят по-често, нека да е с нещо качествено, а не с поредните, не знам какви храни, даже не знам как да ги опиша, с поредните ненужни храни. И ако наистина ви е много трудно да се откажете от тези между тези похапвания на сладки и всякакви неща между храненията, всъщност, вие може да си похапвате сладки неща. Но
нека бъдат неща, които вие сами сте приготвили и които още по-добре, ако сте ги приготвили с вашите деца. И разбира се, нека бъдат полезни неща. Може да си приготвите плодово салати, може да си правите някакви съвсем елементарни, бързи, сладки неща, като да си смесвате какао с мед и лешници, или да си смесвате тахан с мед и какао, или да си правите сурови протеинови болчета, или така наречени топки или бомбони, ако щете, които се правят много лесно, като смесвате всякакви сушени плодове с малко ядки и може да добавите каквото искате. Ако искате, можете да добавите малко сурово какао на прах. Ако искате, можете да добавите кокосови стъргутини. Толкова е лесно да се умеси смес от тези съставки и да се оформят като топки, което всъщност, ако го правите с по-малките деца, ще бъде много и забавно. Пък и така, в самия процес на приготвяне, вие ще ги научите, че те сами могат да си приготвят наистина сладки неща и то по техен вкус, на тях да им харесват, и в същото време да им обяснявате с какво са полезни формите за детето, с какво е полезно всичко, което добавите, защото аз смятам, че е отговорността в голяма степен на жените, защото ние много често приготвяме храната вкъщи, да обясняваме на децата си, а и на партньорите и съпрузите си, с какво храната, която сте подготвили на трапезата, е не само вкусна, но и полезна. Защото смятам, че е изключително примитивно да се храним, защото ни е вкусно. Ние трябва да знаем защо тази храна, с която сме избрали да се нахраним, не само е много вкусна, но и с какво тя ще допринесе за нашето здраве. Така че, ако ви е трудно да спрете изведнъж разните похапвания на сладки неща между основните хранения, може да добавите такива, но само такива, които вие сте приготвили сами. Ако имате деца, още по-добре. Аз ще оставя линкове под на описанието на това видео за изключително полезен и вкусен сладолед и за всички там други прости и сладки рецепти, които са ми хрумвали, за да можете да имате някаква идея, да ви послушат като някаква база и оттам насетне вие сами можете да измислите всякакви ваши рецепти, развихрете въображението си, защо трябва някой да ви казва с какво да съхраните, като вие може да си измислите много по-добри варианти, като знаете базови принципи. И ако вече наистина напълно осъзнавате целият проблем, който имаме, защото наистина е проблем, не е проблем, че една майка ще купи някакви желирани бомбони на детето си или някакви вафлички. Проблемът е, че го правят почти всички майки, и проблемът е, че когато искаме да почерпим с нещо децата си, първото, за което ни хрумва, е неща, които те обичат. Без да си и много често това са неща, които не са добре за здравето, и не ставаме сметка за реалните последствия, след като сме си позволили да ги възнаградим по този начин. Не е ли по-добре да ги научим да се възнаграждават наистина с качествени неща? И по този повод, ако имате в дома си шкафче, където непрекъснато може да намерите нещо сладко за похапване, е пълно с всички други неща, които, надявам се, след като изгледате това видео, веднага ще изхвърлите в коша и вече никога няма да съществува такъв шкаф във вашия дом. Третият ми съвет или препоръка към вас е просто никога да не купувате тези сладки изкушения. Защото знам, че когато се прави седмично или месечно пазаруване, но ние много често добавяме пазарската си количка всякакви там неща, които са много сладки и са на промоция. Да си имаме и така, като ни се похапва нещо сладко. И да, когато ни се похапва нещо сладко, последното нещо, което ще направим, е да отворим буркана с мед и да си смесим какаови зърна. Разбира се, че е по-лесно за нас, и за децата ни, да отворят нещо от шкафа за сладки неща и да си го похапнат. Но когато, ето го третият ключов момент, когато спрете да купувате тези сладки неща, знаете ли колко става интересно? Аз ще ви разкажа от моя личен опит. Когато спряхме да купуваме в нашето семейство тези сладки неща, настъпва този момент, в който ни се иска да похапваме нещо сладко, отваряме шкафовете и то няма нищо сладко. Има само мед, има какаови зърна, има какао на прах, има форми, има стафиди, има всякакви други здравословни сладки неща,
но няма нищо друго. И тогава първото нещо, което се случва е, членовете на семейството отварят шкафа, разочаровани, хладилника, разочаровани, затварят и сядат разочаровани, че няма нищо сладко. Но следващия момент отварят другите шкафове и започват да си хапват каквото намерят, защото то самото желание за сладко не очихва. Но по този начин, когато нямате избор, това е много важно да се каже, вие си похапвате от това сладко, което имате. Така че, ако наистина искате по най-бързия начин да отървете от тези вредни неща, сладки, просто никога не ги купувайте вкъщи повече. Спрете веднъж завинаги да си инвестирате парите в тези неща, в бизнеси, които не подкрепят вашето здраве. Вместо тях ги инвестирайте в тези другите, които не само ще ви засичат глада за сладко, но и наистина ще допринесат с нещо за вашите клетки и за вашето здраве. Да, нещата никога не са били сложни, прости са, но не са чак толкова лесни, защото много често те просто ви нарушават нещата, с които сте свикнали. Ай, нали няма развитие без да правите нещо ново и без да нарушавате зоната си на комфорт. Така че, мили момичета, майки или бъдещи майки, много ви моля, бъдете загрижени първо за собственото си здраве, и много по-загрижени и за това на децата си, и бъдете жив пример с какво точно трябва да се храните. Смятам, че ако спазвате само тези три ключови моменти, да нямате хранения между основните хранения, ако има пък да са само здравословни сладки неща, които сте приготвили сами вкъщи или пък сами с децата си, и да не купувате никакви сладки неща никога повече да имате вкъщи. Разбира се, може да ви се случи някой път, като сте навънка или някой да ви почерпи. Не е нужно да правите драми. Оставете всичко да е както, нали, се случва. Въпросът да не е постоянно и да не е... и да нямате място в дома си за нещата, които не си струват. По-скоро ги инвестирайте парите си в продукти, които наистина си струват. Да, като количество може да не са толкова много, но качеството ще е много по-добро. А и вашето тяло не е кошче за боклук, за да го храните с всякакви боклуци. Нали така? Нито вашето тяло, нито вашите деца заслужават това отношение. Смятам, че спазвайки тези три момента, това наистина ще улесни вашия избор, а и ще ви помогне да надградите нови навици, като фокусът е вече наистина да се грижите за здравето си, за здравето на вашите деца, като промените тези малки елементарни неща от вашето ежедневие, защото е важно. Важно е, когато започне всеки един да го прави или всяка една да го прави, защото по този начин, чисто по невидим начин, се въздейства и на всяка една друга жена и тя да започне да го прилага, било то е подсъзнателно. Колкото повече осъзнати и отговорни жени има, които наистина се грижат за своето здраве, за здравето на семейството, за здравето на децата, толкова по-силно ще бъде тяхното влияние върху другите жени, които даже не биха стигнали до тази информация. Те чисто подсъзнателно и интуитивно ще започнат да правят по-добрия избор. Така че, ако слушате, много е важно, много ви моля, бъдете осъзнати, бъдете отговорни и пазарувайте съвсем разумно, защото не става въпрос само за вас, става въпрос изобщо за бъдещето. А и смятам, че темата е много деликатна, защото по наше време, когато ние бяхме деца, нямаше толкова много изкушения, нямаше толкова много... химическата промишленост не беше толкова напреднала и нямаше толкова много влияние в нашия живот и в нашите храни. Да не говорим, че някои храни са изцяло произведени от неестествени вещества. И смятам, че е жизнено важно в днешно време да бъдем осъзнати за този факт и да правим осъзнат избор, когато пазаруваме. Защото докато ние не започнем да правим това, нещата няма да се променят, даже ще се влошат. Не може нещо, което просто е цветно и вкусно, да бъде достойно, да бъде част от нашето
да бъде достойно за наша храна. Все пак трябва да имаме малко по-високи изисквания към храната си, нали така? Тя да бъде произведена от хора, които наистина са загрижени за здравето на хората, да бъде достъпна и наистина да бъде и вкусна. Мисля, че ако се стремите само по тези критерии да си избирате храната, това би било достатъчно, но да, знам, може да не е лесно, но пък си струва. И още повече, че това, на което вие учите децата си, те ще учат техните деца и тогава кога ще се изкорени този проблем. Така че, мили момичета, майки, бъдещи майки, надявам се това видео наистина да ви е докоснало, наистина да ви е накарало да се замислите сериозно и да предприемете някакви действия, защото всъщност, когато решите да вземете нещата в свои ръце и си върнете контрола върху своето здраве и осъзнатост за него, много по-лесно ще взимате решения и много по-лесно ще прилагате всичко, което знаете. И вярвам, че ще има все повече жени, които ще искат да го правят. И вярвам, че бъдещите жени са точно тези отговорните, силните, осъзнатите, които ще дадат едно здраво и осъзнато поколение. Надявам се днешното видео да ви е било наистина полезно и още днес да изхвърлите онези неща от вашето шкафче, ако имате шкафче за сладки неща, и да започнете постепенно да променяте своите навици в посока да бъдете не само вие по-здрави, но и вашето поколение. А също така смятам, че преди да решим да имаме деца, е много важно ние сами да сме се излекували от всякакви вредни навици и всякакви травми, ако щете, за да може наистина да бъдем чисти, чисти пред живота, пред природата, пред себе си, че сме достойни да бъдем добри майки и да раждаме добри и здрави деца. Надявам се днешното видео да ви е било полезно. Още по-щастлива ще бъда, ако ви е разтърсило и провокирало и наистина промените нещо, защото е важно. Благодаря ви, че ме слушахте. Благодаря ви, че останахте с мен. Пожелавам ви да бъдете осъзнати, отговорни, да се чувствате радостни и свободни, бидейки отговорни и осъзнати, и да празнувате всеки ден живота си, защото той е това, което вие създавате, но вие го създавате само когато сте осъзнати и отговорни. А вие току-що разбрахте още някои трикове, които да промените в ежедневието си, за да може да направите този процес още по-приятен и лесен. Благодаря ви, имайте един прекрасен, вълшебен, хубав ден и ви напомням да се обичате, защото когато се обичате, вие се грижите по-добре за себе си, по-добре за хората около вас и по-добре за децата си. Вие не можете им дадете тази устойчива, пълноценна и ефективна любов, ако вие първо я нямате към себе си. Нали, даваме само това, което имаме, крайна сметка. Грижете се, обичайте, бъдете обичани, обичам ви и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.